Здравейте, аз съм Ива от Капка щастие и в това видео ще ви разкажа новостите за август месец. Те не са много, но са много вълнуващи, затова започвам без да се бавя. Ще започна така обратно на това, което обикновено правя. Ще започна с постоянните нови продукти, защото те наистина са изключително интересни и изключително ценни. Някои от вас си спомнят и особено ако са били на конвенцията, най-вероятно са и го имали. Капсулите, двойните капсули с тамян и тамян стика с найо масло. Те бяха част от кита за конвенцията, после бяха пуснати съответно за малко като пост-конвеншън, но така или иначе в двата случая бяха лимитирани. Сега най-добрата новина е, че имаме вече за постоянно можем да си ги поръчваме, така че да може да се възползваме от техните ползи. Те наистина са много. И сега разбира се, ще се чуете, нали, тези от вас, които не ги знаят какво представляват, защо са толкова специални. Това, което е първия нов продукт, тамян двойни капсули, то името го подсказва, всъщност са двойни капсули, по подобие на тези, които имаме с куркума. От едната страна са с масло от тамян, от другата страна с екстракт. И защо е толкова важно, ще се чудите, като вече имаме масло от тамян? Защото когато се комбинират маслото и екстракта, всъщност получаваме абсолютно пълните ползи, които бихме имали от използването на смолата, нали, примерно по някакъв начин я използваме преди да бъде дестилирана, така както са използвали в древността и всъщност не губим абсолютно нищо от нейните ползи, защото при дестилацията не могат съответно да бъдат извлечени 100% от полезните вещества вътре и част от тях остават в смолата, която нали, до сега беше така отпаден продукт. Вече имаме двойни капсули, които, както казах, комбинират смолата и маслото и съответно ни дават абсолютно пълния ефект. Като още по-хубавото е, че доTERRA са стандартизирали капсулите си с 60% съдържание на аква. Сега аква аз ще го прочета, защото не мога да го запомня. Тези имена са много сложни. Това е ацетил 11 кето Б босфелик асид, или това е босфелиева киселина, един вид босфелиева киселина, която всъщност е в основата на така сериозните ползи, които имаме от тамяна. Тамяна, знаете, той не е новост, нали, не са го открили доTERRA или съответно някоя съвременна компания. Тамянът се използва от векове в аюрведа и в други традиционни медицини, заради изключителното му ползи. И в момента вече просто съвременната наука започва да му обръща по-голямо внимание, да прави изследвания и съответно дали да доказва на какво дължим тези прекрасни ползи, които по един или друг начин са ни били известни, както казах, от векове. Самата киселина, босфелиева киселина, има изключително много така ползи. Сред основните са противовъзпалителни, подкрепа за стави за мускули, подкрепа на когнитивната функция, има влияние върху имунния отговор и невропротективни свойства. Така че сами виждате колко така сериозни ползи имаме от нея. И това, че самите капсули са с 60% от киселината, означава много голяма ефективност на първо място. Самите капсули се приемат, разбира се, само вътрешно. Сред техните ползи са, както казах, здравословен имунен отговор, здравословен противовъзпалителен отговор, помага комфорта на ставите, на мускулите, на подвижността, което е нормално, когато намалим вътрешното възпаление, нали, тези елементи естествено се подобряват и те. Също така осигурява антиоксидантна защита и така здраве на клетките, извинявам се, и обновяване, което означава, че ние отвътре навън се поддържаме здрави и това е, разбира се, много хубаво. Много е хубаво при автоимунни предизвикателства, тъй като изследвания сочат, че конкретно тази киселина, киселината може да подпомогне балансирането на автоимунните реакции
Също така подкрепя когнитивната функция, концентрацията, умствената яснота, неврозащита има, както споменах преди малко, също при храносмилателни проблеми, особено когато се използва при част от по-широка терапия при хронично възпаление на червата. Знаете, че напоследък доста е разпространено това като проблем. Също така се възстановяваме след физическо натоварване и вътрешен анти-ейдж ефект на клетъчно ниво. Отново здраве отвътре навън. По принцип препоръчителната дневна доза е 1 капсула, като разбира се при необходимост може да се увеличи до 2. Много, много силно ви съветвам, особено ако имате така хронично предизвикателство. Тези капсули ще бъдат game changer, както се казва. А сега за другото, което е най-стик ми е тамян стик, франкинсен стик с найл масло. Така стика, ако не сте го виждали, по принцип тези неща, които са стик, са с консистенцията на сух дезодорант и се използват само топично по тази причина. Има същите ползи, вече локално нанесени. Може да се използва за хубав външен вид на кожата, за успокоение, тъй като тамянът също ни и успокоява при зачервявания или някакви раздразнения на кожата, дребни охлузвания или наранявания. Също може да се използва супер успешно. Като хубавото е, че не запушва порите, може да се използва съвсем спокойно на лицето, като един бюти ритуал вечер. Аз лично го ползвам под серума, който си правя за през нощта. Просто си слагам тамян и отгоре с серума и става наистина много хубаво наслагване на всякакви, разбира се, и серума има с масла, на различните функции и така и ползи от маслата, които са ми в серума и от стика, съответно от тамяна. Разбира се, формулата, както и всички останали, няма парабени, няма фталати, няма такива вредни неща, така че с абсолютно чиста съвест може да се използва. При ухапване от насекоми също леки наранявания, както казах. Сега хубавото е, че тамяна има и, разбира се, и така емоционални въздействия, успокоявани, балансирани. Стика може да се използва по този начин, тъй като той е много компактен и съответно може да го носим дори когато пътуваме, или даже и да не пътуваме в ежедневната ни чанта или раница, може да го сложим при необходимост просто да се мажем, за да получим тези ефекти. Съответно, хубаво, да, тук си подсказвам, хубав е и за деца, тъй като е много нежен, така че може да се ползва наистина много успешно. Пак казвам, той се използва директно върху кожата и само по този начин. Нали, ако искаме да пием по някакъв друг начин, примерно в дифузор, тогава вече ще ни трябва и маслото от тамян. Може да се комбинира, примерно да се наслагват също стика с маслото или с други масла, може да се прави такъв тип леяринг, се казва, нали, позволява го, така че тук имате поле за импровизация. Това са двата нови постоянни продукта, които са наистина прекрасни. Сега ще кажа и вече стандартните неща, които имаме всеки месец. Това са продукта на месеца, който този път е лимитирано масло. Това е бял грейпфрут. Продукта на месеца е за тези от нас, които сме в лоялната програма и си пуснем поръчката, която е над 125 точки преди 15 число на месеца. Тогава автоматично получаваме подарък. И както казах, подаръкът този месец е бял грейпфрут, който като всички цитруси е на много леко, много хубаво, много слънчево масло, дава енергия, дава така оптимизъм, дава вдъхновение. Той е символ на оригиналност, на яснота и на увереност. Разбира се, има и физически ползи, стимулира така имунитета, стимулира храносмилането, стимулира метаболизма, подпомага за изгарянето на мазнини. Също така, понеже като така един цитрус е с богато съдържание на лимонен, който пък има много хубави почистващи свойства, може да го използваме както за вътрешно почистване, ако си го слагаме във водата, така разбира се и за почистване на повърхности. Подкрепя храносмилателната система, подобрява външния вид на кожата, като избистря, намалява несъвършенствата, увлажнява, много е хубав при мазна и при акнична кожа.
Има много силни антимикробни свойства и антибактериални, като включително действа срещу бактерии като Ешерихия коли, като кандида, така че доста сериозен ефект има и там. И разбира се, повишава настроението, балансира го настроението, повишава енергията, подобрява концентрацията, намалява напрежението, така наистина много слънчево, много хубаво масло. В емоционален аспект подсилва и креативността, така че ни подсилва възможността да се изразяваме, подкрепя връзката с нас самите и насърчава вътрешната истина. Много е хубав за емоционално пречистване и за ново начало, така че ако сте в някакъв такъв период, просто го използвайте, дали в дифузер, дали си направете спрей или нещо друго. По някакъв начин просто го използвайте в ежедневието, както ви дойде отвътре. И също така подкрепя женската енергия и работата с сакралната и слънчевата чакри. Така че много ползи. Той може да се ползва ароматно, може да се ползва топично, може и вътрешно, като ако решите да го ползвате топично, както всеки цитрус е фоточувствителен, не се излагайте на слънце 12 часа след като сте се намазали, поне тези части, които сте намазали, разбира се. Така че това е просто предупреждение за лятото. Обикновено през зимата нямаме такива проблеми, тъй като не се показваме много. Но през лятото си е важно да се каже. Също така може да се добави в шампуан, да се направи маска, някаква домашна за лице или за коса, в скраб. Също така може да се направи почистващо средство. Така има доста опции за ползване. И предпоследното нещо е 10% отстъпка имаме този месец за мадагаскарската ванилия. Тя е много... не говорим често за нея, честно казано, но тя е символ на сладост, тя е символ на чувственост, на божествена женска енергия. Има, разбира се, много сладък, много топъл и уютен аромат. Сред физическите ползи е, че всъщност успокоява, че подпомага качествения сън, облегчава тревожност, напрежение, раздразнителност. Използва се като афродизиак, това е така много интересно и е подходящ и за чувствителна кожа, т.е. може да се добави в някакви козметични продукти, които съответно са за чувствителна кожа. Може да се ароматизира напитки с нея, кафе, чай, да се пробват, така, лимонада да се направи също. След емоционалните ползи, тя е свързана с сакралната чакра, която е енергията на творчеството, на чувствеността, на удоволствието и така насърчава самоувереността и вътрешната женска сила. Стимулира игривостта, нежността и романтиката. Разбира се, това е свързано с функциите на афродизиак и се използва за привличане на любов. Не е никак изненадващо. Подкрепва самоувереността, вътрешната сила и емоционалната стабилност. Така че го ползваме, когато се дразним лесно, когато сме така по-извън баланс. Може да се използва и по трите начина, и ароматно, и топично, и вътрешно. Може и в кулинарнията, така че експериментирайте с 10% отстъпка до края на месеца. И последното нещо, което за малко да пропусна, всъщност е лимитираното ни предложение този месец, което е флорална вода от тамян. За тамян говорих достатъчно. Това просто е още една форма, в която може да се насладим, но за разлика от другите, за които говорих по-рано, това просто е лимитирано, така че докато го има, просто го препоръчвам с двете ръце. Аз имах възможност да се докосна в дестилерията до това. Наистина е прекрасно. Всякаква форма на тамян е прекрасна, така че това го препоръчвам, както казах, с двете ръце. Но просто би го посветвала да попърсите. Това е за този месец. Скоро ще се видим пак, най-вероятно в видеото, в което обяснявам какво съм ти поръчала и защо. А до тогава ще се радвам да се абонирате за канала и за да научавате всеки път, когато кача ново видео. И ако имате някакви въпроси, пишете ми. Много ще се радвам. Чао!